Здравейте! Добре дошли в YouTube канала ми Немски с Академия Берлин. Аз съм Гергана и сега ще ви разкажа малко повече за съюзите Trotzdem и Deshalb. Да започнем с съюза Deshalb. С него изразяваме някакво следствие, някаква причина от нещо. Превеждаме като за това, поради това, заради това. Ich bin krank, deshalb gehe ich früher ins Bett. Болен съм, затова си лягам по-рано. В изречението казвам, че съм болен и причината да си легна по-рано е точно това. Тук давам причина следствие. С това се характеризира Deshalb, както казах. А съюзът Trotzdem е противопоставеност, съответно на съюза Deshalb и означава въпреки това, все пак. С него изразяваме някакъв контраст. Mark ist krank, trotzdem ist er zur Arbeit gekommen. Марк е болен, въпреки това той дойде на работа. Виждате как главното изречение е противопоставено на подчиненото изречение, защото въпреки, че Марк е болен, той все пак е отишъл на работа. И нека да разгледаме как образуваме изречения с съюзите и коя позиция могат да вземат те. Es regnete den ganzen Tag, trotzdem ging er spazieren. Тук съм свързала две прости изречения посредством trotzdem. Може да има запетая, а може съответно да има и точка и trotzdem просто да го напиша с главна буква и да е отделно изречение. Какво ни прави впечатление? Че trotzdem стои до глагола. Той е на първа позиция. След това имаме ging, спрегнатият глагол след него. Най-често това е конструкцията, която използваме, когато вмъкнем в изречение Trotzdem или Deshalb. Имаме главно изречение, запетая, след това съюза стои на първа позиция, веднага след него спрегнатия глагол. Мога обаче да го сложа и на друго място в изречението. Когато започна подчиненото изречение, да речем с aber, und, oder, тогава след този съюз, както съм дала в примера aber, ми стои по-дълга глагола и след глагола съюзът Trotzdem. Тук имаме прав словоред, т.е. той не е задължително да стои на първа позиция. И сега нека да разгледаме няколко двойки изречения с Trotzdem и Deshalb и да усетим каква е разликата между тях. Мария ist sehr müde, trotzdem muss sie noch für die Prüfung lernen. Мария е много изморена, въпреки това трябва да учи за изпита. Тук имам някакво твърдение в главното изречение. Мария е много изморена. И след това имам противоречие. Но въпреки това тя трябва да учи. Докато във второто изречение имам следствие. Нека да видим. Мария ist sehr müde, deshalb lernt sie für die Prüfung nicht. Мария е много изморена, затова не учи за изпита. Тук имам последица изморена, а съответно в първото имаме противоречие, противопоставяне. И втората двойка изречения. Ich bin krank, trotzdem gehe ich heute zur Arbeit. Болен съм, въпреки това днес ще отида на работа. Тук имам противоречие. Ich bin krank, deshalb gehe ich heute nicht zur Arbeit. Болен съм, затова днес няма да отида на работа. Виждате пак противоречието и следствието от това, съответно, че съм болен и няма да отида на работа. И още една двойка изречения. Er hat viel Geld, trotzdem kauft er sich kein neues Haus. Той има много пари, въпреки това не си купува нова къща. Имам противопоставяне и противоречие в това изречение. А във второто Er hat viel Geld, deshalb kauft er sich ein neues Haus. Той има много пари, затова си купува нова къща. Тук вече имам последицата от това, че той има много пари и съответно е решил да си купи къща. Докато в първото изречение
Той може да има много пари, но въпреки това не иска да си купи нова къща. Не е нужно да си купуваме всичко, за което имаме пари. В крайна сметка. Ако намирате това видео за полезно, може да се абонирате за моя YouTube канал, както и да ме последвате във Facebook страницата ми Немски езиков център Академия Берлин. Ако искате да се свържете с мен, можете да ми пишете както във Facebook, така и на имейла, който виждате academiaberlin@gmail.com. Хубав ден от мен!